Здравейте хора, аз съм Феликс. Както знаете, отдавна не бях снимал клип и сега се завръщам. Днес ще ви покажем в този епизод как да използвате за 1.8 Worst Hack. Сега, влизаме в ето този сървър. В него само хакери по-добре да влизат. Той е английски, но е за 1.8. Там просто си тествате, няма банове. Няма нищо. Само по-долу ще ви напиша как е IP-то му. Сървъра. Така, нека да започвам. И така, влязахме. Аз по-често използвам WorstHack. Ата. Добре. Пишете Kit PvP, просто ви излиза това нещо. Използвайте Jetpack, така може да летите. Няма никакви банове. Просто е много як сървър. Ще ми е малко по-трудно да управлявам с мишката и ако натиснете К, ви се включва мултиаурата. Ето. Ако някой е близо до вас. Ако натиснете ръб, само кил аурата. Не escape. Не escape. Тискате пак ръб и пак ви се изключва. Ако натиснете ктрла, контролите, тук има най-различни хакове и те ви излизат. И просто кликате върху тях и те ви се включват. Внимавайте, кои избирате, някои са много лоши. Аз от няколко дена ги имам, така че може да се включите. Килаура Лейт не ви препоръчвам. Фастбол. Мултиаура. Фаст Ит. Джейсъс. Опс. Екс-рея направо на екс може. Килор Пошън ви е за креатив. Реджан нищо не ви върши. Антиспам не е чак, кой знае какво. Опс, аз му отява да съм включил. Не. Опа. Аз не съм се. О, боже. И е щита. Почти нищо не прави. Момент само да го изключа. Да, не. Този епизод няма кой знае колко да си бием. Просто така да за ваше не за сведения, за ваша информация. Просто ви го казвам. И общо взето това е. И този би трябвало да спре вече да стреля. И общо взето това е хора. Момент. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала ми. И чао! Чао! Извинете за този бебешки скин.